Да, затова казвам, че за мен ръководството трябва да се грижи за издръжката на отбора, докато треньора и спортно-техническия щаб трябва единствено да гледа само как чисто функционално и игрово отбора да върви напред. Явно за мен модела, който се прилага в момента в ЦСКА, се прилагаше дълги години в Литекс и Гриша Ганчев се опитва да продава по същия начин. Тита, това е едно и също. Въобще не е едно и също. Едно и също е в твоята синя глава за това. Според мен... Твоята призма е едно и също. Какво е едно и също? Давай. Как ти видиш, въобще не е едно и също. Давай. Според мен... Спиша в обед и Гриша Ганчев ще да се спи. Давай. Според мен Гриша Ганчев... Целта му е да... И кмет, и цар, и всичко в Лович. Само че на армията не стана така. Ама аз, където и да отива да правя бизнес, го правя все по един и същ начин. Дали ще правя бизнес в Бургас, дали ще правя бизнес в София, все го правя по един и същ начин. Ти го правиш, но футбола не е само бизнес. Вижте, Гриша Ганчев най-вероятно го прави по този начин, който го е правил в Литекс. Той иска да намери един-двама футболиста, трамплин ЦСКА и да ги продаде на два пъти, три пъти по-скъпо, да изкара някой лев. Само че ЦСКА, нали, тези неща не са като Литекс. ЦСКА е сериозен отбор, голяма фенска маса, където ние винаги се борим за шампионска титла. Нали, по този начин управлявайки, трудно биха се получили нещата и затова те не се и получават.